Добър вечер, арко-дипломат. Добър вечер, ценители на българското изкуство. Добър вечер на многоуважаемия Деян Вълков. Перспектива тук от сцената на новото пространство. Изключително ми е приятно да ви приветствам и да ви кажа на здраве, да почувствате енергията, която идва от река Дунав в картините на Деян и да кажа колко приятно се чувствам. Ники Сотиров, многоуважавания наш актьор, е куратор на изложбата. Да го аплодираме за неговия труд и за неговия професионализъм. Ники. Скъпи приятели, добре дошли в това бутиково пространство на арт-дипломат. Нашето каза Дидо Вълков, изложба. Прекрасното е нещо много лично. Гордея се с това, че преди години изведнъж Дидо нямаше къде да рисува и аз го поканих в моето студио. И години наред той твори там. Обичах да ходя, когато той работеше, да си делим тишината, да гледам стотиците четки, бои. Понякога ходех сам и исках да разбера магията на неговите картини. Не знам защо си мисля, че всяка една картина на Дидо Вълков е спряло кино. Спомнете си 35 мм целулозна лента, рулона, как се превърта, идва малко светлина, после рулона тръгва пак и някъде има стоп кадър. Картините на Дидо Вълков винаги ми приличат на този стоп кадър. Не знам защо, като ги гледам, искам много сентиментално да се върна назад и да гледам филмите на Фелини, на Антониони. Защо? Защото това са кралете на Бергман, разбира се, кралете на изповедалното авторово кино. Всяка една картина на Дидо Вълков лично за мен е една много обгоряла, нажежената бяло мъжка, с много болка, но и с много любов и изповед. Братко, да си жив и здрав, не те виждам. Само не забравяй, че живописта е онемяла поезия. А поезията е сляпа живопис. Затова, благодаря ви, нека духа да движи ръката ти, Творецо, и да раждаш изкуство. Аз имам един приятел от детинство, казва се Ренуар. Той казва, че най-голямото уважение към един художник е да му купиш картина. Уважете Дидо Вълков! Благодаря! Браво, Дидо! Давал съм ти уроци по актьорско майсторство. Добър вечер! Добре дошли на всички. Много се радвам. На здраве! Повече. Ники го казва. Уважете Дидо Вълков, на здраве и приятна вечер. Силни аплодисменти за Дидо Вълков. Къде е Люби Станев? Люби, заповядай. Аплодисменти за меценатът на изложбата. Аз ще бъда абсолютно кратък, тъй като казаното от Ники смятам, че е предостатъчно и не случайно пожелах да говоря след него, тъй като бях сигурен, че той ще каже много повече, отколкото аз бих могъл да изразя за Дидо Вълков, тъй като животът ги е свързал по един или друг начин много по-рано, отколкото мен с Дидо. Ние се познаваме отскоро. Нашата съвместна работа се е изразила в това
да го приютим в това арт пространство, да наредиме една различна и най-добра негова изложба и смятам нескромно, че сме го постигнали точно тук в това пространство. Аз ще наклоня везната малко към различна посока и тя е следната. Да благодаря на всички вас, които сте тук, че отново отделяте от своето време, подавате ръка на културата и давате възможност да ви завладее. Защото имаме нужда от култура. Благодарение на Дидо Вълков, на Ники Сотиров, на цялата прес-информация, която се публикува, популяризирането на цялото това събитие, на вас, на целият персонал, който се грижи в момента за вашият комфорт и на моето семейство. Благодаря ви още веднъж, че сте тук. Искам само да ви кажа, че изявите не приключват нито с откриването на тази галерия преди около месец и изложбата, възпоменателната изложба на Ставри Калинов, нито с тази изложба на Дидо. Може да откриете ивент календар, в който да потопите себе си и да разнообразявате от сивото софийско ежедневие. Благодаря ви, ще ви очакваме на всички останали наши събития. Бъдете здрави, обичайте се и бъдете обичани. Аз искам само да зарадвам Дидо, че тази вечер Николета Лозанова закупи първата картина, която ще краси нейната телевизионна къща в Бистрица. Браво! И аз съм изключително горд от това, защото Николета Лозанова със своите над 1 милион последователи ще даде положителна енергия на творчеството на Дидо Вълков и перспектива. Горд съм да слушате новината и всички вие ще бъдете свидетели как картините на Дидо ще красат красивия дом на Николета Лозанова. Нека още много Николети да се получи. Още много домове да има. Попътен вятър на изложбата, която може да видите до 28 февруари.